Здравейте, аз съм Габриел Димитров, а вие слушате Първо темпо. Ciao, io sono Gabriel Dimitrov e voi ascoltate Primo Tempo. Здравейте! Вие сте отново с нашия подкаст Първо темпо. Италианското първенство е обичайен пристан за българските състезатели, но случаят на нашия гост е малко по-различен. Той е роден в Русе, но сравнително рано отива в Италия и продължава волейболната си кариера на Апенините. След сериозна и упорита работа, тази година той ще бъде съотборник в Монца на капитана на националния ни отбор Виктор Йосифов. Дами и господа, Габриел Димитров. Благодаря ти на първо място, че прие поканата да бъдеш гост в подкаста на Volleyball Explained, Първо темпо. Първо да те попитам как си, готов ли си за новия сезон? Добре съм, в добра форма съм и се подготвям за сезона, да. Ако започнем от самото начало, израснал си в Русе и като сравнително малък всъщност си заминал за Италия. Как стана връзката, кой отбор те хареса и въобще какъв беше пътят ти от тук нататък на развитие? Аз започнах наистина много малък, започнах на 13 още в България и се случи след 7-8 месеца да замина за Италия, където се запознавам с моят менеджер. Там той ми прави видеоклип и още вечерта имахме интерес от Любе Банка Чивитанова. И декември месец отидох там за една седмица, пробно, но ме харесаха и останах там за целия сезон. И така, общо взето, започнах кариерата ми в Италия. Това става преди около 5 години, ако не бъркам. Точно така, да. 2013-2014. След това как се стигна до трансфера ти в Монца, където играеш в момента и си в първи отбор? След Чивитанова отивам в Перуджа за един сезон. Оттам отидох на волейболни матчове и се запознах с директора тук, Клаудио Бонати, който ме хареса, видя, че съм високо момче, млад, и ме взе за 16 годишните, 18 годишните, младша, старша възраст. И тук съм вече 3 години, 2 години бях в младша, старша, в серия B. В България мисля, че е втора група. Мисля, че така се казва в България. Да, висшата лига. Да, и след това тази година решиха да ме вземат в първия отбор на Монца. Всъщност там ли започна да играеш като център? Ти ли избра позицията или тя по-скоро те избра, така да се каже? Аз от началото още треньора ми в България, Сашо Тодоров, ме готвеше за четворка. Само че аз се посрещането не си играе много, т.е. не сме приятели. И още в Чивитанова ме преместиха в началото като център. Тоест, общо взето, който не може да посреща, отида да играе в център. Да, той има и такива базици, ако си ги чел. Всъщност, как се стигна до това да те извикат, да те повикат в първи отбор, понеже ти все пак си млад така, между другото, под радара на българската волейболна общественост и сякаш тя не те познава, така че надявам се, че това интервю ще бъде такава възможност. Как стигна до първи отбор? Кога те харесаха и кога разбра, че това ще се случи? Постепенна работа. Винаги, когато съм в Италия или в България, се прибирам и само тренировки, докато не осъществих мечтата си, а именно да съм в първи отбор. Харесаха ме още миналата година, средата, когато бях в серия B, там. И имаха интерес, но не беше сигурно. Когато се прибрах в България, един ден се събудих, докато закусвах, ми звъннаха и ми казаха, че съм прият, така да го наречем, в първия отбор на Монца. Играеш на същия пост като Виктор Йосифов, който е капитан на нашия национален отбор и е част от отбора на Монца. Помага ли ти той по някакъв начин със съвети? Помага ми, той е доста дружелюбен, Говорим си, дава ми съвети, казва ми това как, онова как. Говорим си общо, взето, имаме комуникация. Какви са ти целите за предстоящия сезон? От гледна точка на това, че наистина ще имаш много жестока конкуренция в лицето на Виктор от една страна, Томас Берета, който беше дълго време италиански национал, Галаси също. Аз съм назад от момчетата и тази година общо взето искам да се открадна всичко като цяло. Тоест това как да бъда играч в серия А,
как да играя, каквото мога да взема от тях ще е в плюс. Така че ще се старая, нали, да правя това, именно да вземам каквото мога от тях. Като каза да вземаш от тях, бих искал да те попитам, понеже ти си тренирал и в България, тренира си вече и продължаваш да тренираш всъщност в Италия. Къде откриваш ти разликите в методиките, които се използват, не само от техническа гледна точка, също така от тактическа или евентуално и от кондиционна също, и как би могло да сравниш тренировъчния процес в двете страни? Ами в Италия принципно повечето се бяга, не се скача толкова много, т.е. повечето правим упражнения, нямаме игрова дейност. До миналата година. Тук сега в първия отбор се е различно. Докато в България повечето е игрова дейност. И примерно аз, който имам проблем с багера, треньорът ми Сашо Тодоров, нали, събира всичките и прави 2-3 упражнения, в които ми забиват или ми подават и аз правя багер, докато не го изпиша както трябва. Ти имаш проблем с подаването, прави някакви упражнения, в които ти подаваш, докато не го изпишеш. И така, сутрин се работи за акробатика, работим на градския стадион, след обед работим в залата, където наблягаме, нали, на минусите ни. Нека само да обясня за слушателите на канала. Багера е подаването с две ръце отдолу. Нали така? Точно така, да. Един малко по-особен въпрос. Забелязах, че според сайта на италианската лига Лега Волей, спортната ти националност е италианска, за разлика от националността по паспорт, така да се каже. Викан ли си в младежките гарнитури на Италия и за коя страна възнамеряваш да играеш на мъжко равнище, в случай, че те повикат? Имаха интерес, да ти кажа честно, още миналата година, преди 2 години, но сега стана така, че трябва задължително да си 10 години в Италия, аз още нямам 10 години. Преди беше, в смисъл, можех да си изкарам италиански паспорт и да играя преспокойно, но сега вече не е така. Мечтата, мисля, че на всеки един е да играе за своята държава, така че бих играл за България, но разбира се, ако ми предложат от Италия вместо България, не бих отказал и на Италия. И двата отбора не са за отказване като цяло. А всъщност, свързвал ли се от българска страна някой с теб до сега, от съответните младежки отбори? Да, свързвали са се и с мен, и с треньора ми, но нямах тази възможност да приема, тъй като губех всичко като италянец. Губех, не можех да играя в по-малките дивизии. Един последен въпрос. За кой отбор си мечтаеш да играеш? Честно да ти кажа, нямам мечтан отбор, който да си мечтая да играя, но отбора, който следвам, нали, е Чивитанова. Така че може да се каже Чивитанова. Аз ти пожелавам един ден наистина да играеш там. Благодаря ти за участието. Благодаря ти отново, че прие поканата да бъдеш гост в Първо темпо и Volleyball Explained. И се надявам, т.е. не се надявам, аз съм сигурен, че ти ще си постигнеш целите. И аз ти благодаря и ти пожелавам всичко хубаво. Благодаря. А вие, уважаеми слушатели или зрители на канала, чувствайте се свободни да се абонирате. Слушайте ни или ни гледайте и следващия път, не само в рубриката Първо темпо, и в останалите рубрики. И до скоро чуване! До скоро!